Ива от сутрин до обед. Леникпедия. Добър ден, казвам сега на Леди и... Леди. Защо казах Леди? Еми, така си го почувствала. Име. Да, да речем. Да. Ами имам някаква нужда да те прекръся, когато говорим за племена. Така че къде настъпваме сега и по какъв повод? Ох, ох. Не съм ми подготвила доста интересна тема за жриците на смъртта. Ние сме така любовна тема, обаче аз мисля, че това е доста интересно. И отиваме в Етиопия и в племето Мурси, където има около 6000 души. И имат изключително странни ритуали, доста зловещи ритуали, защото жените там, по-скоро там е матриархат, заради следващите факти, които ще извадя за тях. И всички жени там се явяват жрици на смъртта. Е да, ние днеска за любов говорим, ти за смъртта. Ох, ами... ти наобратно. Знаеш, ме, че винаги като имаме любовни теми, аз съм малко така на контра. Не знам защо ми се получава, ама... Мишо, ти сърдиш на гаджето. Добре. Така, вечер жриците на смъртта в своите колиби приготвят лек наркотичен еликсир, който се разтрива на прах от сушени плодове от блатен орех. След това те го насипват върху своята малка устна чиника. Това е, всички са го виждали, един огромен флеш, но в долната устна е много голямо кръгло бижу. Бижу? Да, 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 то е точно бижу, голямо кръгло дървено. Абсолютно в повечето африкански племена го има и в Етиопия. Те го насипват този прах там и по този начин го доближават до устните на своя съпруг. Те принципно не се целуват. Това е най-близкото нещо до тяхната целувка. Да отроват... го докосна с кръгчето. Да. И да отроват мъжа си едва ли не. Да. Богомолки. Така. След това има, в тяхната колиба има тлеещо огнище, в което се хвърля снопче от омайни трави, които започват да изпускат струйки жълт дим. Мъжът започва да вдишва този дим по свое... Принцип, исках само да кажа, че мъжете много, са много наясно с това, че те... Че жена им ще ги затрие. Да. Просто това е ритуал, който се практикува там и те са напълно наясно с това нещо. Той ляга над огнището, започва да вдишва този дим и след това поставя главата си на специална възглавничка, която също е напоена с отровни билки. И се смята, че всъщност тази възглавничка се напоява от върховната жрица на племето, която се нарича Срек. И тя напоява с тези отровни билки и се смята, че всяка такава възглавничка напоена с тези билки носи строго определено съновидение, което то може да бъде от успешен лов до любовна нощ. Всеки мъж сам си избира какво да бъде това си съновидение. Тоест нещо като нашето последно желание, но да, това да, е последен сън. Да, точно. Да. Те сами избират какво да бъде и всъщност тази част от ритуала се нарича сън на смъртта. Да, сън на смъртта. И всъщност след това, след като вече той е грохнал от изпаренията, от целувката... Да умре. Да. Жена му отива при него, вдъхва в устата му още един смъртоносен прашец от своята уста и вече това е охапване на смъртта, където настъпва самата смърт. Но интересното е, че тази върховна жрица дава понякога антипод, но не на абсолютно всички. Искаш да кажеш антидот? Антидот, да, съжалявам. Много си сладка. Може да се смили. Да, може да се смили, обаче никой не знае. Общото това е като руска рулетка. Може да умреш, може да не умреш, ти не знаеш. Върховната жрица решава. Живота и смъртта на тези хора доста вълнуваш. Да. Сега слушаме вече... Антиподи, антидоди. Black Sweat на Принс. А следващия час ще има едни истински влюбени хора, Анна и Джаред Катур. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.